което имам нужда е около мен. Събуждам се с усмивка на лице, протягам се, така се чувствам добре. До теб, невинно намигаш ми. Hi, my name is Victoria. Hi, my name is Iveta. And we are students at the Dimitar Talev Secondary School. Our school was founded on the 15th of September 1988 and it was named after the famous Bulgarian writer Dimitar Talev. There is a school television that presents the most interesting moments of school life. This wall tells about the history of our school. Пясъка ни пари под краката, пред нас е света. Пусти на вятър вее дрехите, предключнете, така се чувствам добре. I will show you unique school interior control system for school access. This is our library with more than 8,000 volumes of fiction. There are 30 classrooms in our school. Толкова малко неща трябва да сме щастливи сега с теб. Заедно под открито небе, като филм е всеки момент. Но защо са ни много пари да ги трупаме само тежи? Все едно е, ако нямаш мечти и купуваш вещи без да ти трябва дори. Но защо са ни много пари да ги трупаме само тежи? Все едно е, ако нямаш мечти и купуваш вещи без да ти трябва дори. Но защо са ни много пари да ги трупаме само тежи? Все едно е, ако нямаш мечти и купуваш вещи без да ти трябва дори. Но защо са ни много пари да ги трупаме само тежи? There are three modern computer halls and school is connected with internet. There is a school television on each floor. Къде си ма пак и лека няма чувства. Да забравя времето и да отпусна. Спри да ме целува, защото вече става сложно. Грозно е такова, моля те сериозно. Докусни ме там, където другите не искат. Разкажи, че те сънувам и ми липсваш. Излъжи ги, че е драма и че съм объркан. Обясни им, че ме няма и съм се побъркал. Едва ли мога повече да дам и да не търся. Кое те кара да си мислиш, че е късно? Хиляди въпроси върху хилядите рани. Коя от всички беше ти по дяволите, че забрави? Понякога съм невъзможен, но ти писва. Но те искам и те мисля. И да бъда сам, знам пак ще се връщам. Там, където всичко в мене преобръщаш. Кажи ми вече всичко. Знам, че ти на мен приличаш. For working success in studying, students and teachers go through the figure in shape of six decorated with flowers. Six is the highest score in Bulgarian educational system. Сякаш малко разчитаме на шансове. Чакай ги да дойде муза да се пита какво ста. Бях дете, аз съм отата, съм умостра. Ръцете ми студени са и вече няма вени. Там останали за две лица, помежду си те лица. Времето се рони и надава в мене викове.
Струваше си да опитаме, стихове не става неотдавна. Казах я за спала тъпката, която моята прегръдка ти е дала. Нали любов беше, че сега да клякаме. Чакай бе, 24-7, пръв или последен, нямам лоши намерения, но ми трябва малко време. Защо ли не можеш да спориш? Прекалено ти е сложно с мен.